Освен че са древни и величествени, замъците крият и огромни тайни. Всеки замък има своя собствена история, превърнала се вече в легенда. Някои от тези легенди са романтични, други героични, но има и такива, от които ще ви побелее косата от страх. Близо до град Дармщат в Германия се намира замъкът Франкенщайн. Въпреки че е вече в руини, този замък крие множество легенди. Той е построен през 13 век от лорд Йохан Конрад Дипел фон Франкенщайн. Твърди се, че Мери Шели, авторката на романа Франкенщайн, е описвала именно Дипел, когато е създала романа си. Тя е била на посещение в замъка Франкенщайн и е сънувала кошмара, в който луд учен е правил експерименти с трупове, за да постигне вечен живот. От тук идва и нейното вдъхновение за романа. За Дипел се говорило, че краде трупове и експериментира с тях. Някои го смятат за луд, а други за гений. Той е продавал еликсир на местните, като е твърдял, че ще им удължи живота и ще живеят поне до 130 години. Има вярвания, че в основите на крепостта има извор на младостта. Това бил извор, който бил омагьосан от много силна вещица и така получил вълшебните си свойства. Легендите за вещици около замъка Франкенщайн са много. Твърди се, че вещиците са се събирали на 30 април около замъка, когато била така наречената Валпургиева нощ, в която се събират най-силните вещици и други магически същества и правят силни магии, палейки огромни огнени клади. Местните твърдят, че вещиците са правили тези ритуали покрай замъка векове наред. Сега той е изоставен и е в руини, но е често посещаван от ловци на духове и туристи. Много хора се събират там на Хелоуин и правят големи празненства, защото вярват, че на това място има специална енергия. Замъкът Фрейзър е известен като един от най-впечатляващите кулни замъци в цяла Шотландия. Принадлежащ на семейство Фрейзър от над 400 години, в имотът могат да се видят древни реликви, скрити капани и тайни пътеки. Замъкът е обитан от множество призраци, които и до днес блуждаят из неговите околности. Младо момиче от знатен происход е дошло на гости в замъка. Тя е била настанена в най-високата кула в така наречената зелена стая. Една нощ силни писъци се чули от върха на кулата. Когато отишли да проверят, те намерили тялото на момичето, което било брутално убито и влачено от върха на кулата чак до долу по стъпалата. Целите увивни стъпала били пропити с нейната кръв. Колкото и да се опитвали да ги почистят, те не могли и се наложило да ги покрият изцяло с дървена изолация, а отдолу все още стои кръвта на младото момиче. От тогава духът й обитава кулата, като хората се я виждали и чували писъците й. Освен нея, духът на лейди Бланш Друмънд, която умира от туберкулоза през 1874 година, също обикаля коридорите нощем според очевидци. Тя била облечена с дълга черна рокля, а зловещото й бледо мъртвешко лице плаше всеки дръзнал да пренощува в замъка. Замъкът Химеджи е един от най-древните и най-запазени замъци в Япония, за който се разказват множество зловещи легенди, които остават своя отпечатък и до днес. Легендата за младата слугиня Окико прави най-голямо впечатление. Тя е била изключително красива и господаря на замъка е искал да я направи своя любовница. Тя му отказа многократно. Тогава той решава да изпретне номер. Той скрива една от 10 семейни чинии, които са били с огромна стойност, и казва на Окико, че ако не му стане любовница, ще каже, че тя я е откраднала. Окико отново му отказва и той в яда си я хвърля в кладенец, където тя умира. Няколко дни по-късно слугите видели духът на момичето да излиза от кладенеца ридайки. Тя броила до 9 и като стигнала 10, започала да пищи и да търси 10-та чиния из целия замък. Много хора и в днешно време твърдят, че са я виждали да излиза от кладенеца, броейки и редайки. Била облечена в бяло кимоно. Когато стигнала до 10, тя започала да пищи толкова силно, че писъците й се чували из целия замък. Други свръхестествени легенди разказват за тайнствени светлини в небето, странни шумове в коридорите на замъка и призрачни фигури, наблюдаващи посетителите от върха на замъка. Замъкът Хорст се намира на североизток от Брюксел и е един от най-зловещите замъци в Белгия. Легендата разказва за богат барон, собственик на замъка, който обикалял из цяла Европа и печелил много пари. Вече поостарял, баронът решил да се отдаде на почивка, като се намери млада жена, с която да живеят заедно в замъка. Той избира за жена младо красиво момиче на много по-малки години от него. След като се женят, барона постоянно ревнувал жена си, като манията му стига до там,
че той забранява да се вижда с други мъже, освен с него и младия свещеник в замъка. Един ден млад селянин по погрешка убива заек в имотите на барона. Той го осъжда на незабавна смърт. Младата му жена обаче съжалила селянина, като разбрала, че скоро е щял да се жени и успява да накара барона да отмени присъдата. Той се съгласява и селянинът е пуснат на свобода. Един ден баронът и младата му жена излезли на разходка с каретата си и минали покрай селска сватба. Там се женил селянинът, пощаден от барона. Когато булката видяла жената на барона, тя я разпознала и за да й се отблагодари, че спасила мъжа й, решила да й даде букет с цветя. Тя го подава на свещеника, който също бил в каретата, за да го подаде на младата баронеса. Свещеника подал букета на младото момиче, без изобщо да предполага, че баронът ги наблюдава. Когато видял, че свещеникът подава букет с цветя на жена му, той побеснял и вече бил сигурен, че те двамата са любовници. Тогава извадил камата и пронизал многократно свещеника. Няколко дни по-късно жена му починала от преживения шок. Така богатия барон останал сам до края на дните си. След като починал, хората, живеещи в замъка, започнали да виждат призрачна черна карета, возена от 6 черни коня, а вътре бил призрака на барона. Той обикалял замъка с каретата си и дори нападал хората. Тази карета местните нарекли Спук Карос, което означавало нещо като призрачна каруца. Шато де Бресак е построен през 11 век и е бил дом на няколко благородни семейства през годините. Той е един от най-високите замъци във Франция и същевременно най-зловещия. Много хора твърдят, че замъкът е обитаван от дух на жена, брутално убита от съпруга си. Тя е наречена Зелената дама, а хората са виждали най-често във високата кула на замъка. Те твърдят, че е облечена в зелена рокля, а вместо очи и нос има празни черни дупки. Счита се, че Зелената дама е духът на Шарлот Дюбрезе, незаконното дете на крал Шарл VII и любовницата му Аньес Сорел. Тя се омъжва през 1462 година за благородник на име Жак Дюбрезе, който по това време е собственик на замъка. Този брак е бил политически и двамата не са се обичали. Една нощ Брезе хваща жена с любовник и в гнева си ги убива и двамата. Малко след това той напуска замъка, защото духът на Шарлот го е преследвал. Той чувал нейните стенания през нощта и е виждал да обикаля замъка. Днес посетителите на замъка съобщават, че виждат призрачната фигура да се разхожда из коридорите и градините, облечена в плавна зелена рокля. Някои дори съобщават, че чуват смеха й или звукът от стъпките й. В Канада се намира един от най-популярните замъци, за които се твърди, че са обитавани от духове. Това е замъкът Каса Лома. Освен, че се наблюдават множество призраци, този замък е и популярен с това, че тук много филмови студия са заснели някои от най-популярните филми, които повечето от вас със сигурност са гледали. Някои от тях са X-Men, Скот Пилигрим срещу света, Красавицата и звяра и Хари Потър, разбира се, където Каса Лома е използван като училището Хогвартс. В този замък са наблюдавани няколко призрака, като се твърди даже, че някои от тях са заснети на аудиокасетка. Най-популярен е призракът на млада слугиня, която е облечена в бяло и обикаля замъка. Твърди се, че тя е починала към 1900 година, когато 60 000 души са умрели от грип в Канада. Друг популярен призрак е този на сър Хенри Пелът, който е поръчал строежа на замъка. Младо момче един ден видяло ядосан мъж на прозореца на втория етаж на замъка. То разказало на служителите и те били шокирани, защото тази част от замъка била заключена от години. Те извадили множество снимки и ги показали на момчето. Тогава то разпознало отдавна починалия сър Хенри. В Словения се намира един от най-интересните замъци, който е вписан в книгата на рекордите на Гинес, като най-големия пещерен замък в света. Това е замъка Предяма. Той е построен на входа на огромна пещера с множество тунели, като един от тях води до изход от пещерата. Така този замък е бил на практика непревземяем, защото една обсада е можела да продължи вечно, имайки в предвид, че хората от замъка са можели да излизат през тайния проход от другата страна на планината и да се снабдяват с всякакви ресурси. Именно това е правил Еразем Лугер, който през 15 век е бил собственик на този уникален замък. Древна легенда разказва, че Еразем е бил в конфликт с австрийския император. Един ден враждата между двамата ескалира и австрийският император заповядва на хората си да хванат Еразем жив или мъртъв. Тогава той се скрива в замъка Предяма, а австрийските войски го обсаждат,
с надеждата, че ресурсите в крепостта ще се изчерпат и Еразъм ще се предаде. Това, разбира се, не се случва, защото Еразъм редовно е излизал с хората си от другата страна на планината и се е снабдявал с всякакви ресурси. На всичкото отгоре той се е и гаврил с войските, които са го обсъдили, като се е показвал на балкона и им е подхвърлял храна. Един ден обаче той отново е искал да се изгаври с тях, като им е подхвърлял череши. Те обаче го забелязали да отива към една изолирана тоалетна, която очевидно е обичал да се извършва нуждите. Тогава те го издебват и обстрелват с топове. Така успява да го убият, докато е бил на тоалетната чиния. От тогава духът му обитава замъка. Много хора са го чували и виждали. Също така се твърди, че от пещерите се чуват крясъци и стенания на отдавна убити и измъчвани хора. Замъкът Бърди в Италия разказва историята на двама влюбени и техния трагичен край. Младата Солесте, дъщеря на господаря на замъка, е влюбена в Моруело, капитана на войската, но баща й вече е обещал на богат благородник с много земи. Един ден Моруело повежда войската на битка по границата, а Солесте всеки ден стои на върха на крепостта и чака неговото завръщане. Минали няколко седмици и тя забелязала армия от конници, които наближават замъка. Те обаче носили цветовете на враговете. Тогава Солесте се хвърлила от високата крепост. Когато войските приближили замъка, се оказало, че Моруело е спечелил битката и облякал цветовете на враговете, за да се изгаври. Когато разбрал, че младата Солесте се е хвърлила от високата крепост, той се качил там и също се хвърлил. От тогава духът му обикаля замъка. Хората, живеещи в него от поколения, са го виждали да обикаля из замъка през нощта и да се качва на високата крепост. В последните години изследователи на паранормалното са заложили специално оборудване и камери и твърдят, че са успели да заснемат духа и че имат негови снимки, които ще изложат в замъка. В последните години все повече хора твърдят, че го виждат и чуват, което означава, че Моруело все още не може да намери покой. Построен през 1299 година, замъкът Акершус в Норвегия е считан за един от най-обитаваните от зли сили замъци. Има няколко легенди за призраците, които го обитават. Аз ще ви разкажа за най-популярната, която е историята на Малканисен, което означава злата кучка. В миналото норвежците, а и англичаните са вярвали, че ако погребеш живо куче пред портите на замъка, то в последствие духът на кучето ще пази замъка. В този случай обаче това съвсем не е станало така, както са си мислили. След като са погребали кучето, духът му е започнал да преследва хората. Те забелязвали огромна черна кучешка сянка по стените, която се движи към тях. Ако тази сянка успее да достигне някой, то той ще умре в жестоки мъки до 3 месеца. Хората и днес продължават да виждат злото куче, което ги дебне в тъмното, за да пусне своето проклятие над тях. Замъкът Хуска в Чехия, или по-известен като порталът към Ада, е построен през 13 век и е един от най-интересните замъци в света. Този замък не е построен с цел да се живее в него. Целият замък обгражда огромна кръгла дупка с неизвестна и до днес дълбочина. Местните селяни, които са живели в региона, са виждали от тази дупка да излизат свръхестествени същества, като полухора, полуживотни и някакви летящи демони. Именно за това е изграден този замък, обикалящ цялата дупка, за да не позволява на тези същества да излизат на повърхността. Вътре в замъка има параклис с лика на архангел Михаил, за който се счита, че е водач на божествената армия срещу силите на злото. Една легенда разказва за затворник, който е бил спуснат с въже надолу в дупката, за да види дали има край. След известно време хората чули силни крясъци. Те го изтеглили, а косата му била побеляла цялата. Той е бил откачил и не можел да говори. Малко по-късно починал. Сега много хора искат да изследват дупката, но доколкото знам, това е забранено от чешките власти. Според тях може да има изоставени мини от Втората световна война, когато за кратко замъкът е бил превзет от германските войски и използван за експерименти. Това е всичко, надявам се видеото да ви е харесало, ако е така, дайте лайк и се абонирайте за канала ми. Ако сте фенове на свръхестественото и търсите кое вълнуващо място да посетите през почивните дни, то мисля, че тези замъци са една прекрасна дестинация.